Здравейте още веднъж и ви благодаря за уважението, че днес сте тук да уважите този важен за нашата гимназия ден, а именно откриването на нашия първи STEM център, който е изграден от лаборатория по проектиране и иновации и лаборатория по техника и природни науки. След малко ще имате възможност да видите и двете лаборатории, като ще започнем с тази по проектиране и иновации. Това ни е първата високотехнологична класна стая, в която ще се запознаете с 3D принтер, 3D скенер и 3D прототипиране. След това ще минем и към лабораторията по технологии и природни науки, където ще можете да видите най-новите и най-модерни стендове по електротехника, механика, електрически превозни средства и хибриди, автотранспортна техника, двигатели с вътрешно горене. След това ще имате възможност да посетите и кабинета по природни науки. Там ще видите един от най-новите Z-Space-ове, който е свързан с дигитална дъска, на която ще бъде демонстриран и нашия открит урок. И двете лаборатории са изградени с идеята бъдещи и настоящи наши ученици да получат качествено, модерно, интерактивно образование и това образование да бъде тяхното бъдеще в един по-модерен, по-високотехнологичен свят и нека образованието и новите технологии вървят ръка за ръка. Именно това е идеята на нашия STEM център. Образование и технологии заедно, учители и ученици заедно за бъдещето на нашите деца. Още веднъж ви благодаря и се радвам, че сте наши гости. Нека бъде така. Наистина в последните дни във всяко едно училище на територията на област Хасково, но не само на област Хасково, и в цялата страна се откриват STEM кабинети, което е знак за това, че наистина политиката, която е държавната политика на Министерството на образованието в подкрепа на всички училища, се реализира. И това е най-доброто нещо, което може да се случи на всяка една училищна общност. И както каза директора, това е смисъла. Заедно учители, ученици да могат да работят в една модерна, адекватна на съвремието среда, която е в помощ на учениците да придобиват своите знания и да натрупват своите умения в съответствие на променящата се действителност. Така че пожелавам и на вас, както и във всяко едно училище, в което досега съм била, наистина да използвате, да черпите учениците да черпат своите знания от вас с пълни шепи, а вие да продължите да имате силите, упоритостта, търпението да им ги давате тези знания. Пожелавам успех на всички и на училището. Новото интересно е, че вече децата, освен на новоизградените ни учебни кабинети и работилници, в които в реална работна среда могат да работят, вече ще могат и да се обучават с най-новите интерактивни модули, които сме закупили съответно с Z-Space, който току-що видяхте и открит урок. И всичко това ще подпомогне тяхното професионално надграждане, както на бъдещите, така и на нашите настоящи ученици, защото както всяко едно нещо, когато човек, особено в професионалното обучение, трябва да залага не само на теория, а и на практика. И на нас, за нас като колектив, и за учениците е много важно наистина да работят в реална работна среда и всичко това, което работят като компоненти по колите и по самите двигатели. От тази година и по най-новата ни специалност електрически превозни средства и хибриди, както и мехатронни системи, ще могат да се обучават именно в тези лаборатории, като тук сме оборудвали най-новите стендове, както и Z-Space, който
току-що видяхте демонстрация с него. Самата идея, както на модулите, на стендовете и на самия Z-Space е това, че всеки един елемент от двигателя може да се разглоби и то по безопасен начин. И това, което не може да се практикува реално, може именно чрез този Z-Space и всички модули, които току-що видяхте. Смятам, че модерното образование и бъдещето на нашите деца е именно в такива интерактивни класни стаи, където традиционното обучение ще бъде заменено с интерактивно, защото бихте се съгласили с мен, живеем в изключително модерен и дигитален свят. По-близко е до учениците, по-интересно е, а и вярвам, че на модерното образование е и пътя към успеха.